Здравейте, Майнова, и днес ще играем с тази игра с мнозина. Не преди малко, не преди няколко часа. Че ще има, това видео ще ви се забави, така че, да, да. Значи, както може да видите, магазинът е променен доста, така че имаме нови работи. Имаме вече манекени, както може да видите на вашите екрани. Имаме случай и както може да видите сме за 42 ден, защото е пробвам. Има моба. И тия са ми обичайни си неща, малко съм ги вдигнал цени, защото да, това як ми струва 60 лева за едно ясно. Не знам точно друго. И съм ги вдигнал всичките цени. Така че, имаме и една стара таса, която мисля, че хората сами ще се обслужат, няма да идват тук при мен да ги обслужва. Видите пъпетите, купи една за 500 марки, защото е такова беше адска слабина. Така че не съжал, купих я чистока, така да имаме наклон. И така, да започваме да играем. Отваряме магазина и викаме кукусунделите. Зави. Тя е доктор как ще отиде там. Последно. Така. Дневник. Дали хората ще отиде при тази. Трябва да обсъждаме тази дама и да видим какво. Поне сега ще имаме много пари. Да, ето виж хубаво. Хубаво. Лоша си тук. И ми имат сега пари. Да. Това е само работа, това няма. Да, ще съм много тази това ще работи. Тази е доторена, да видим дали всички имат това. Имаме и сега да на вас. Играни, както може да видите. Така че, което значи, не идва. Май само когато не съм в магазин, т.е. когато съм в магазин, май. Така че това малко не работи както революционно, но така лято да е. Да, нищо конкретно. Да ме да направя. Ние сме просто ни играем на древно. Я ви. За това. Айде, какво да бе? Не. Не, няма ще го той ден не мога да го колко. Той има и да... 2000 да речем да го. Я ви само да нещо... Това трябва да си трябва да мога па я. Как мога да бъде такова държав. Какво да ще купа и дойде нещо да го продава. Искам да дойда при вратата. Нали, като влезете в магазина, има едно такова да си измерите по-лесно, да лапат парите по-бързо. Обаче и аз да турите едно това. Там трябва да турим и да, айде си. Аз може и отзад да турим едно и това. Мине е зле. Добре. 12.50. Може и отзад да го турим. Не, ама... Да, не е никакъв проблем отзад да го турим. Ама не. Аз оценявам. Трябва да поръчам и лампи,
други работи. Не, виж, ajmo i na dne. Ajde bolje da pokušam još jedno ljeto smjeraš u ima ozbiljno papa i pana papa. Така ще може докато и събитали други. Между тами е да има тук две събитални, после да има друга етики от други някакви и нататък пак да има две такива събитални, защото няма и други събитални, то май са само които събитални. И струва ме, не, 12 лева за друго не. Тоест може да е тази всеки момент да се го разширя. Там това видео ще е кратко, само ще не било. Там това видео ще е кратко. Защото много хора да формирали и искат да го промотят да видят тези пропочни живота и да. И да се решива какво да му. Може да тестваме и някаква друга игра. Никой не знае. Ама може да тестваме и някаква друга игра и да се изкупили. Може да всички се изкупили. Президентския музикент колко му бе. От мушия. Още този лева не учи. И kada argumenti od pave. A može da kaže eto tukaj. Da. Beh, сега, може да купим някаква софа. Ама аз извън сега ще купа софа и да се знам, че преоборехме магазин. Бяхме да купим това диван. Също ми пари води. И ти остава преди гъста. Айде, къде е това тя? О, ясно е. Да. Не мога да ги разбира тия толкова. Значи ще ги гледам това типа. Така май. Да, я точно. Да, турихме и двата опциона, без двете, защото без двете бутони. И не знам дали да се... Айде, чао, да има нищо и това, защото
Мъжко бе, мъжко. Може да го заридаш, защото да го много. Не почне да оправя. Това е това футбол. Аз най-първи това чета футбол. Това само чакам. Чакай бе, добре. Добре. Това ще ме види. Да, продължение. Малко по-кратко, защото да мога да го говоря. Това и да има някакъв. Това, че утре, утре ще трябва да има сигурност, ако по-дълго видео ще се да го правя утре, защото аз правя тайно след малко къси и много режа и да. Така че, ама утре ще удивите, не утре може да им по-дълго. Значи, аз колкото в 3 часа свършва, в 3 часа идва, да си дойда. Айде утре да, да няма видно, утре ще правя да се изкъпа, защото нещо е хубаво. И утре няма да им въвида час трябва да се отдали 6 часа, трябва да 6 часа. И петък, така правих видеа, да. Правих видеа и четвъртък не правих. Четвъртък може да пробваме някаква нова игра. Те ще продължат да се нещо игра, ама това би да го говоря. Ама не знам дали е днес или утре сутринта. Но да се надявам, че може да е. Няма да е, пиша утре сутринта. Така че, да, ще умисля кога се чуваме. Имаме 5 000 лева.